Добре дошли в Национален парк Тароко. Истински скъпоценен камък, сгушен в сърцето на Тайван. Известен със своите впечатляващи мраморни каньони, спиращи дъха водопади и древни храмове, този парк е символ на природната красота и културното богатство на острова. Простиращ се от Тихия океан до 3700 метра надморска височина, това е място, където ще срещнете няколко различни климата. Името Тароко произлиза от местен език и означава великолепие. Наистина, всяка стъпка в този парк разкрива невероятни гледки. От планините, срещащи се с небето, река Ливо, която издъбава мраморните скали през вековете, до пътеката Шакаданг, която предлага спокойно пътуване сред природата. Кристално чистите води на Тароко сякаш текат направо от небесата. Стръмните стени и вдъхновяващи пътеки прикамват посетителите да се потопят в свят, изваян от майсторството на природата в продължение на милиони години. Посетете Тароко и открийте свят, където времето спира, за да ви покаже чудесата на природата. Независимо дали сте приключенец, покоряващ върхове, или мечтател, наслаждаващ се на гледките, Национален парк Тароко обещава пътешествие, което ще остане завинаги в сърцето ви. Тук клебарки ли са? Да,